Здравейте! Това е хидромасажната вана Relax от колекцията Pure на Passion Spa. Този модел е с 3 седящи места и 2 лежащи и е чудесен избор да релаксирате заедно с семейството и приятелите си. Лежащите места са проектирани както да осигурят допълнителна опора в областта на гърба, така и да доставят комфорт на хора с различни височини, което ги прави удобни за ползване от всички. Предлага се в 2 цветови комбинации – акрил, изработен в бял цвят, с сива обшивка. Mystic Mountain е комбинация от акрил в топли бежеви тонове и външна обшивка, имитация на дъб. Един от акцентите на Passion Spa е многото комбинации от дюзи, които предлагат разнообразие от терапевтични масажи. Например, дюзите с двойно ротиращ ефект в комбинация с вибриращи дюзи, пулсиращ масаж, турбоджет, въздушни дюзи и мини акваролинг ефект с различен интензитет на водната струя стимулират тъканите, създават шоков ефект и зареждат с енергия. Нещо характерно и особено важно за хидромасажните вани на Passion Spa е специалното разположение на хидромасажните дюзи, които са проектирани да насочват струята само към меките тъкани и не засягат гръбначния стълб. Едно от най-важните качества на хидромасажните вани на Passion Spa е в техният функционален дизайн. Местата са така разработени, че не позволяват да заемате грешна или неудобна позиция на тялото. Особено внимание е обърнато на областта на кръста, където правилната стойка и лумбалната опора са наистина важни. Без значение дали сте седнали или легнали, тук винаги се чувствате комфортно. Дизайнерите на Passion са се погрижили лежащите места да са напълно ергономични и са добавили в тях интегрирани опори за кръста, които поддържат естествената му извивка. Но още по-важното нещо е, че по този начин масажните и хидромасажните процедури се прилагат прецизно на правилните места. Така не само се отпускате удобно, но и получавате наистина ефективен терапевтичен масаж. Всички хидромасажни вани на Passion Spa са оборудвани с патентована от тях система за хибридно загряване на водата с помощта на тази приставка, която може да видите на всички хидромасажни помпи. На механичен принцип се получава триене вътре в тръбната разводка, която спомага за по-бързото загряване на водата в джакузито. Освен при загряването на водата, хидромасажните вани пестят електричество и по време на филтрацията. За пречистването на водата се използва филтрационна помпа с по-малки габарити от традиционните на пазара и с по-ниска консумация на електроенергия. Можете да я настроите да работи толкова, колкото пожелаете. На 1 или 2 филтрационни цикъла в денонощието за 2, 3 или повече часа, колкото е необходимо, за да имате винаги пречистена вода. Тройната изолация на Passion Spa е усъвършенствана топло- и звукоизолационна система, предназначена да подобри ефективността на хидромасажните вани. Тази система е проектирана да оптимизира консумацията на електрическа енергия и да увеличи експлоатационния живот на ваната. Ето и трите и изолационни слоя. Първият слой е полиуретановата пяна. Изолационната система от алуминиево фолио се използва за подобряване на топлинната ефективност и защита на конструкцията от външни атмосферни влияния, влага или загуба на топлина. Тази технология се използва и в авиацията при топлоизолирането на самолетните салони. Покривалото е друг основен елемент, предназначен да подобри топлинната ефективност и да защити вашата хидромасажна вана, не позволявайки на водата да изстива. Покривалата на Passion Spa се характеризират със следните предимства. На първо място покривалото е много дебело. Дебелината на покривалото действа като бариера между топлата вода вътре във ваната и студения външен въздух. От вътрешната си страна покривалото е обвито с алуминий, който допълнително отразява и връща топлината обратно към водата и е снабдено с допълнителна подложка, която подпомага топлоизолационните му свойства.
покривалото на Passion Spa е много устойчиво. Благодарение на подсилената си структура, то позволява дори да се ходи върху него. Safety Clean Shield е уникално свойство на коритата на Passion Spa. Отличава го значително от останалите производители на пазара, защото акрилните плоскости, които се използват при направата на ваните, се характеризират с подобрени свойства, както като издръжливост, така и като поддръжка. Благодарение на високата плътност на акрила, всички замърсители, които полепват по повърхността, се почистват много по-лесно и с много по-малко усилия. Филтрационната система на Passion Spa е проектирана да гарантира, че водата ще остане винаги чиста, благодарение на използването на съвременни технологии, включващи механична филтрация на замърсяванията на водата. Тук скимерът има главна действаща роля в почистването и поддръжката на водата. Той е филтрационната система, през която тя циркулира и преминавайки през вграденият картушен филтър, всички замърсявания във водата се пречистват. Системата за дезинфекция с озон на Passion Spa е съвременна технология, предназначена да подобри качеството на водата, като я поддържа чиста, безопасна и кристална, благодарение на силното оксидантно действие. Ваните на Passion Spa предлагат серия от усъвършенствани и иновативни функции. Металното лого е отличителен детайл, който придава на ваната елегантен и модерен вид, като е не само естетически елемент, но и знак за качеството, с който се свързва марката Passion Spa. LED осветлението не само подобрява естетическия вид, но и допринася за създаването на релаксираща и приветлива атмосфера. То може да се регулира по цвят и чистотата на неговата промяна, както и по интензивност, за да се персонализира изживяването на всеки един потребител спрямо настроението му. Представете си, че дългия ден вече е приключил и имате нужда да се отпуснете и да презаредите. Всеки детайл на Passion Spa е проектиран в тази насока. Топлината на водата, разнообразните възможности за хидромасаж и всички други функции на хидромасажните вани ще превърнат момента не само в оазис на спокойствието, а в истинско спа преживяване. Конструкцията на хидромасажните вани е разработена така, че да бъде сигурна и надеждна и да задържи продукта в прекрасно състояние години наред. Като за начало използваните материали са внимателно подбрани и дори специално разработени за бранда. Другите компоненти заедно с конструкцията се изработват от модерни синтетични материали, които имат отлична устойчивост. Запазват дълго време качеството си, дори когато са изложени на климатични промени, химикали и влажност. Може да използвате ваната в спа център, където експлоатацията е интензивна, може да се наслаждавате в къщи години наред и в двата случая тя ще остане здрава, надеждна и устойчива. Конструкцията е изработена от неръждаема стомана и се държи от здрава основа, което гарантира дълъг живот във времето. Самата основа е проектирана така, че да издържи на тежест и натоварване без да се поврежда. Поддържането на склад в България с пълната гама от резервни части ни дава възможност да гарантираме на нашите клиенти гаранционна и следгаранционна поддръжка в рамките на 72 часа от подаването на заявка. Така заедно можем да ви предложим не само луксозен и качествен продукт, но и безупречно обслужване.